Здравейте всички, аз съм Дени, а ви отново сте с моят канал и в днешното видео ще направим втори епизод на кариерата с Левски в Dream League 24 и в Division 4. И да, искам да кажа две неща преди това. Не ме питате защо съм с един матч напред, защото хора ми се изтри видеото тъмън, когато снимах видеото и просто изведнъж ми крашна и се оказа, че видеото ми буквално даже не е записано. Не знам как се е изтрило, това за първи път ми се случва и за това, съжаление, един матч пропускаме и трябва да продължим от 20-та минута на петия матч. Да, и преди това, хора, тази седмица ще има 3 видеа, петък, събота и неделя, защото нали, сряда трябва да има, обаче ние сряда тогава ние почнахме кариерата и за това днес ще има плюс подкаста и плюс кариерата с Левски. И за това, хора, ще снимам втори и трети епизод в едно видео и затова видеото ще се казва кариера с Левски кариера с Левски в Division 4, втори и трети епизод. Да, започваме първо с подкаста. Рият Марес е много добър играч, защото, хора, е вкарвал 7 гола в един матч и това е като голмайсторство, направил е хет-трикове и да. Но преди да започнем напълно, аз ще пина малко вода, защото от няколко дена не съм пил вода. Буквално не се възикам, аз наистина от няколко дена не съм пил вода. Първо да отворя, естествено, отворих я. Мале хора, забравя съм какъв вкус има водата. Добре, нека да започваме. Това беше като цяло за подкаста. Тук нямаше какво много да се коментира. Да продължаваме с мача. Вратарят ни е с цветът на България, а пък нашите сини лъвове са с цветът на синьото, естествено. Все пак сме левскари. Шанс за Левски. Габриел Джейсъс. Корнер, спасяване. А вие може да се абонирате за канала с камбанката. Какъв пропуск на Рахел Варан. Между хора, управлението е доста по-добро със сигурност. Поне пише какво и как е смисъл като в FIFA. Гати пропуск тъп. Шанс за Левски. Какъв пропуск на Рият Марес, който е играл за Манчестър Сити заедно с Габриел Джейсъс. Те са играли в един период за отборът на Манчестър Сити. 2018 почна Рият Марес и от тази година не играе в отбора. Мисля, че не знам за кой отбор играе, ама е за Саудитска Арабия. Знам, че играе за отбор, който е в Саудитска Арабия, но са играли в период от около 3 години някъде, защото Джейсъс, значи, в Манчестър Сити е бил 2017-2022 и след 2022, нали, тогава отива в Арсенал, който е сега, докато Рият Марес е бил 2018 в Манчестър Сити и тази година е отишъл в Саудитска Арабия в едни от отборите. Не съм сигурен в Ал Хилал или там в кой от отборите. И какъв пропуск на Рият, на Франки. Но както и да е смисъл, един от тези отбори е отишъл в Ал някой си, ама не съм сигурен точно. Следващия епизод ще ви го кажа в кой отбор е отишъл. Много ми е интересно, хора, аз нарочно съм ги направил така, смисъл с различни цветове, вратаря да бъде примерно с цвят на бяло, зелено, червено, мисля, че не знам с друг какъв цвет съм го направил, може и да е с син, обаче знам, че има и бял. Така че, да. Шанс за Левски. Това е най-слабо представящи се матч, хора, буквално за Левски. Шанс! Рият Марес най-накрая си вкарва като ората, защото асистенцията идва от Паул Погба. Французо е Паул Погба.
Хора, направо ми се спи. Куче. Между хора ще направя един много як влог. Свързан с една храна. Не знам какво прави вратарят на тоя Монтпелиер. Какво трудно име за произнасяне. Играем срещу Монтпелиер. Шанс за Левски! 3-0! Джейсъс вкарва! Ей, да живеем и Джейсъс. Между това в кариерата в ЦСКА те си бяха двамата конкуренция. Ко правят и това ми е много интересно, но няма значение. Шанс за Левски! Какъв смотан удар. Това не знам кой удар, обаче Джейсъс нещо тук не ми хареса как се представи. А вие може да се абонирате естествено за канала с камбанката. Шанс за Левски, който веднага беше отнет. Хора, искате ли дневна рутина на стаята ми на село? Обаче това няма да е сега, защото още климатикът в моята стая не е сложен и трябва да изчакам чак до пролетта да ми сложат един шибан климатик. Иначе ще трябва да се топля с печка. Иначе трябва да пускам печката на тока там, а след нея край до там. Ще дърпа и без в тия скъпи времена токът е с цена, дето е направо човек да смаеш. Шанс! Какъв пропуск на Габриел Джейсъс! И приключва матчът с 3-0 за Левски. То вече смешно, хора. Това беше един от най-слабите ни матчове някога в кариерата ни. Изобщо в кариерата на Левски, смисъл, сега то смешно. Паул Погба тук ще даде на Монтпелиер тъч. Какво представяне на Паул Погба. Просто няма без коментар. Матчът приключи 3-0. Това беше един от най-слабите матчове на Левски. Наистина най-слабият матч до тук на Левски. Буквално отново Рият Марес карва 2 гола и те са 17-та и 56-та минута и Джейсъс в 66-та минута. Но наистина слабо представяне. Наистина, тук няма кой да чака реклами. Следващият отбор, който ще играем за глобална купа, ще бъде Тотнъм. Точно така, Тотнъм. Ако видим тук в Division 4, ние сме на първо място. То е ясно, хора, тук е лесно, обаче срещу Тотнъм определено. Трябва определено много добре да си заредим играчите и да си купим със сигурност някой по-добър вратар. Ами... не знам, паса му е добър, на то не е най-лоша сигурност. Тя колко струват? 680 диаманта ли? Тия направо че ни спържат. И какво има тук? Джуд Белингъм, Хари Кейн, Кристиан Ромеро, Доминика, Кейрън, нещо си там, Инаки Уилямс, Хакан Чаланоулу и Матео Политано. Буквално това са някакви плеери, дето ще няма и за какво ги използваме и няма да дава аз естествено пари за тях. Но хора, със сигурно ще си зареда, съжалявам, знам, че много пари ще дръпнеме, обаче трябва да си зареда плеерите, защото хора имаме много важен матч за глобалната купа срещу Тотнъм. И между това може да бъде заглавието, между важен матч с Тотнъм. Така че хора, само да кажа, смисъл много важен този матч срещу Тотнъм и трябва задължително да го спечелим, ако искаме естествено да се класираме. Ние нищо, че сме на първо място. Може би Тотнъм ще се класира заедно с мене на глобалното първенство по футбол, да ме глобално, не световно, а глобално, за глобалната купа в осмина финалите, четвъртфиналите, полуфиналите и финалите. И финала, демек. Много е важно тук, хора. Ние сме на първо място сега. Тези двата отбора няма да се класират. Аз може би ние и Тотнъм, тъй като аз съм в група с Тотнъм, може би аз и Тотнъм ще се класираме. Но все пак да не губим време. Това е съставът: Сон,
Хора, Хари Кейн по принцип би трябваше да го има, защото нали, в DLC 23 тогава го имаше, но тъй като сега сме в DLC 24 вече и аз съм тъп отново с синият екип. Няма значение, хора. Знам, сега то не може само с синия екип. Следващия матч обещавам, че ще играем с черният екип или с жълтият екип. Ще играем с черният екип. Този път обаче, хора, специално за вас ще направя много голям епизод, където ще играем малко повече матчове. Заради половиният матч ще играем 4 матча, демек 3,5 матча. И заради това, точно за това ще играем 4 матча. Шанс за Рият Марес и за Левски. Веднага дава на Пол Погба. Шанс Марес! Какъв удар и какъв пропуск за Рият Марес. Буквално в началото го похвалихме, че много добре се справя, но нещо отслабил след уния 2 мача 3 миналия епизод. В първият епизод на кариерата ни с Левски, който не го е гледал, може отиде да го гледа. Разбира се, това беше предишния епизод, сега няма пускаме линк долу в описанието, смисъл няма смисъл то който гледа. Какъв пропуск! Не знам на кой, май на Габриел Джейсъс, ама не съм сигурен. Рият Марес можеше да я вземе. Варан, Пол Погба, Рият Марес, шанс за Левски. Шанс! 1-0! Какъв красив гол от Рият Марес с асистенция от Пол Погба. Хора, не ме питайте, знам малко, че викам, а какво правиш. Нищо съм болен, ама викам, защото просто ме изкефи този гол на Рият Марес. Ние, хора, минали епизод какви пропуски правихме, някакви малумни, дето са се случвали в футбола. Шанс за Левски! Джейсъс! 2-0 за Левски! В 27-та минута Габриел Джейсъс карва вторият гол и заедно с Рият Марес правят по един удар и по един гол. Имко, дали двамата няма направят хетрик. Шанс за Левски, Габриел Джейсъс. Да видим дали ще подаде. Джейсъс решава да подаде към Рият Марес. Какво спасяване! А можеше преспокойно да вкарат сините лъвове. Защо направиха така? Шанс! Какво спасяване и какъв пропуск от Варан. Много добри спасявания. Браво на отборът, който е Тотнъм. Зараз помислих, хора, че играем срещу някакви други, а буквално играем срещу Тотнъм. Даже не знам защо, хора, по дяволите. Само си оправя с главничката, защото понеже малко съм в реглото. Готово, хора. Шанс за Левски! Какво спасяване? А играем срещу Тотнъм. Хора, буквално тук можехме да вкараме трети гол, но нищо. Шанс за Левски. Джейсъс. Да видим дали ще реша да я подаде. Ще подаде, да. И какво подаване на Джейсъс, което не подсигурява третия гол на сините лъвове. Шанс! Джейсъс! Засада! Имаше засада, признавам си. Тук не може да отречем, че имаше засада. И то много яка засада имаше. Първото време приключи. Просто отново още един трагичен матч за Левски. Заповядай в KBC Global Services. Нашата компания е двигателят на процесите. Но все пак да не кажем, че тук все пак 2-0 водим, но не мога да кажа, че не е най-силният определен от Тотнъм, не е най-силният отбор. Не мога да кажа, че е най-силният отбор. Чула, Луис Адвинчула, да, той си е РБ. Той става и за 10, мисля, че тук също става за позицията на Рият Марес. Имаме Дариел Дайк, който знаете, хора, че го имам още от DLC, мисля, че 22 години, имам го 23 в началото. Имам го от DLC 23 в началото и от тогава не съм го ползвал, хора, една година мина. Шанс за Левски, Джейсъс! Какво спасяване! От играчите се фърли само и само да спаси топката. Шанс! Сон взима. Шанс за Тотнъм. Спъване. Шанс за Тотнъм.
И спасяване на вратарят на Левски София. Шанс за Тотнъм. Спасяване. Шанс за Тотнъм. Да вкарат за Сада. За Сада. За Тотнъм. Шанс за Левски. Шанс за Левски. Рият Мареш, шанс за Левски. Габриел Джейсъс. Спас, какъв удар и каква греда за Джейсъс. Шанс за Левски. Шанс за Левски. 3-0. That's his second goal. Here's a replay of that great goal. Udogie in possession. Пиех вода, извинете хора. Шанс за Левски. Иска да кажа за Тотнъм, но и за Левски също, защото нали все пак може да спасат топката. Тук е сигурен тъч за Левски. Шанс за Левски. Рият Марес. Подаване към Джейсъс. Спасяване. Джейсъс, шанс за Левски. Рият Марес. Сам срещу вратаря. Това ще бъде 4-0 за Левски срещу Тотнъм. И Рият Марес кара от асистенцията на Габриел Джейсъс. Тъч за Левски. Левски побеждава със сигурно Тотнъм и Сон най-вече. Той е кореец. Аз хора винаги съм искал да отида в Корея, защото ме кефи тази държава. Но в Китай... О, Дуспа за Левски! Дуспа за Левски! Да видим дали пък няма да направят 5-0 Левски. Да видим. Джейсъс ще я бие. Спасяване! Какво спасяване на вратарят на Тотнъм. Тук какво спасяване имаше. Шанс за Левски! Корнер! Хора, изпуснатата Дуспа на Левски не мога да повярвам. И спасяване! Иска да кажа, то не е спасяване, да, спасяване. И Рафаел. Варан нищо не направи. И матчът приключи с 4-0 за Левски срещу Тотнъм. Хора, това е само вторият матч, а ни остават още два. Ще изгледаме със силно с рекламата, която е отвратителна. Боже... И си е глупости, е. Препоръчителен родителски контрол. Това не се препоръчва за лицата на под 12 години. Стига няма ги гледам тия. Не съм тук, не съм за тази умрела реклама, ама. Добре. Още сме в групите. Тотнъм може и да падне, защото Валесано са победили. Аз ще му викам Валесано. Не знам защо. Той е Валекано, ама аз ще му викам Валесано. Дали пък Тотнъм няма да се класират. За сега като гледам, може и Тотнъм да не се класират. Ние ги бихме все пак. Ние имаме, мисля, че не знам, 6 точки мисля, че имаме, не съм сигурен. 6 точки, да. Имаме срещу Туинт. Имаме срещу Валесано втори матч, срещу Емполи за осми на финалите. Да видим какви играчи може да си купим. Не са кой знае, Джузе Гая или Рафаел Гуериро. Не, нито един от тях няма да си купа. Не искам хора, нито един от тях.
Нито никой, хора. Ще си купим и Кристиано Роналдо. Ама истинския Кристиано Роналдо ще си купим. Така че... Хора, ще заредиме, разбира се, батериите на играчите. Най-вече Пол Погба и той се нуждаят. И със силност стоя и той. Айде всички да ги зареждаме. Да не са кой знае какво. Всичко ли е заредено? Да. Добре. Започвам мача срещу Твинт. Този път обаче пак няма да сме с този екип. Ще сме с този екип. С черният екип на Левски София. Съставът. Само вратарят им не е лош. Всичко друго е леш. Нашия вратар пък е изключително добър. Хора, много ми харесва този черният екип. Аз не знам, че са толкова добър шанс за Левски. Габриел Джейса взима топката, атакува. Да видим. Спасяване на вратарят на Твинт. Шанс за Левски. Джейса скарва първи гол за Левски като гости. Твинт са домакини, а Левски водят като гости. В 4-та минута повеждат Левски. Много добра атака наистина на Левски, смисъл. Шанс за Джейсъс и Гревски. Шанс за Пол Погба. Монт, Джейсъс! Спъване! Това не беше добро спъване. А тук може ние да... Трябваше ние да бъдем спънати, та поне да вземе топката. Не! Аут! Джеймис, шанс за Левски. Рият Марез има топката. Шанс за Левски, 2-0. Рият Марез карва от Рис Джеймис асистенция. Като гости Левски водят само за 20 минути. Също селски отбор. Шанс за Левски! Какъв удар в аут на Рият Марез. Добре, шанс за Левски. Да, Монт, шанс за Левски. Рият Марез. Аут! Какъв аут за Левски и Рият Марез. Им чуш, че някой резерва са сложили, но не. Добре, окей. Хора, матчът става много спорван, само да кажа, защото в смисъл ние нищо, че водим с 2-0, те безпокойно могат да ни наваксат. Мисъл. Най-лошите хора, ние в миналия епизод ние спасихме Дуспа, тук сега те ни спасяват. Колко гадно. Пол Погба, Рият Марез. Това ще бъде тъч за Левски. Добре. Шанс за Левски. Рият Марез. Топката е в Рият Марез. Джейсъс. Какъв аут. Топката е в Джейсъс. И засада. Това наистина вече е наистина много странно. Шанс за Левски. Рият Марез. 3-0. И първото по време приключва с 3-0 за Левски. Не мога да повярвам, хора, ми стараст отделно на същото отгоре. Заповядай в KBC Global Services. Нашата компания е двигателят на процесите. Това е. Само за първо по време този път има добро представяне, признавам си, не мога да кажа. Не мога да скрива душата, хора, че ние не се справяме добре, да, много добре справяме. Това направо без коментар, но все пак шансът за Левски е тук. Рият Марез сам срещу вратаря, 4-0. Само 5 минути след началото на второто полувреме Рият Марез прави хет-трика си за този матч.
Да видим дали пък и Джейсъс няма да направи хет-трик. Това е възможно шанс за Твинт. Шансът в момента не знам за кой е. За Левски като гледам. Шанс. Подаване към Габриел Джейсъс. Ферланд Менди. Какво спасяване! Първата възможност за Ферланд Менди за първи гол, обаче не е успешно, за съжаление. Рият Марес. Каква греда! Изпълване на Левски. Това е жълт картон за Рият Марес. Първият жълт картон за Рият Марес, кариерата на Левски. Доста добра атака, между бих казал, но все пак... Тъч за Твинт. 67-та минута Левски водят с 4-0. Дали пък и Джейсъс няма да направи хет-трика си? Не е невъзможно. Ако вкарат сега 3 гола, ще стане 7-0, обаче с хет-трика на Джейсъс. Ферланд Менди, шанс. Рият Марес към Габриел Джейсъс. Шанс. Да видим. 5-0. Габриел Джейсъс прави втория си гол. И това може да е страхотен шанс да направи хет-трик днеска заедно с Рият Марес. Шанс за Твинт. Шанс за Твинт. Не се възикам, шанс е. Ферланд Менди към Маунт. Шанс за Джейсъс. Не. Тъч за Левски. Нищо не е приключило. Дали наистина няма ли да видим хет-трик на Габриел Джейсъс? Шанс за Левски Джейсъс да направи първия си хет-трик. 6-0. Това е хет-трика. Това е хет-трика на Габриел Джейсъс. Определено ще бъде сменен. Нали го сменихме, ла? Кой е най-зле момент? Той е ЛМ направо ще умре, бе. Сменяме го много ясно. Някой си е, Пол Погба, той ще пукне след малко, бе. Хора, ние спечелихме матча. Ние наистина спечелихме този път матчът, не се базикам. Защо имаме двама CM-ове? What the fuck? Трябва ли тук? Ние защо имаме верно двама CM-ове? Това не е на базик, верно. Ние би трябвало да имаме някой друг. Не знам. Имаме само един CM. Не, чакай, имаме го. Джоелинтън и тези двамата ще влезнат, защото трябва да влезнат. Нищо буквално, докато влезнат, ние сме приключили матчът. Това сега пък ще им дадем шанс. Да влезнат, хора, да влезнат. Жълт картон за Пол Погба и точно веднага след като получи жълтия картон ще бъде изкаран. Вече са вътре, надявам се. Да, вътре са. Спасяване за Твинт в последните 3 минути от 90-та минута. Приключи матчът с два хет-трика от Джейсъс и Рият Марес. Джейсъс карал в 5-та, в 76-та и в 87-та минута, Рият Марес вкарва в 49-та, в 45-та и в 51-та минута. Асистенция има от Кесие в 5-та и 87-та минута, от Джеймис в 19-та, от Варан в 45-та и от Джейсъс и от Марес в 51-та и в 76-та минута. Достатъчно пари спечелихме, мисля, няма смисъл да си даваме. Ще играем за втори мач за глобалната купа. Ще вземем тези квестчета определено, защото ще ни помогнат. Ние имаме за Уикли, имаме за Dream League нещо си, за кариера и за... Обаче тук парички не сме си взели. Не, чакайте, това е свирка. Ще си използваме определено. Ой! Ням... Добре. Рият Марес е имал... Рият Марес, не! Хора, Рият Марес е имал... Това не е добре, хора. Не е добре със силност. Не е добре, защото... за съжаление, той ще трябва да играе тук. Джейсъс да отиде на позицията на Рият Марес. Пол Погба ли? Майко! Ние двама сме имали с жълти картони. То матч е много по-труден, защото...
Ами Сием трябва да си намерим един този да дойде на неговата позиция. Хора, този мач определено няма да бъде никак лесен, защото буквално хора имаме с двама сме по-малко и трябва да играем на всичко отгоре за глобалната купа срещу Валесано и това не е добре, хора, повярвайте ми, не е добре наистина, защото ние играем за глобална купа и за класиране, а сме с двама по-малко, все пак с синия екип. Не мога да разбера защо на тия какво им харесва този синия екип, ама щом сме левскари, значи ще носим синия екип. Шанс за Пяча и за Левски. Да видим. Първи гол за Левски в 5-та минута. Браво, асистент от Франксие, но все пак добре се започва матчът доста добре, бих казал, за Левски. Добре, поне ни им даваме атаки на Валесано, което е нещо. Шанс за Валесано. Спасяване, но шансът дали няма да бъде верно за Валесано. То няма шега верно. Хора, веднага след този епизод ще ходя да обядвам. Ако искате, мога да ви взема, ама. Шанс за Валесано! Какво се случва? Шанс за Валесано! 1-1! Изравняват ни в 16-та минута Валесано! Хора, какво се случва? Останахме с двама по-малко и резултатите са на лице. Футболистите на Левски не могат да се концентрират и правят някакви малумни пропуски. Тъч за Левски 1-1 между другото резултата. Това е най-сложният ни матч и първият ни допуснат гол от толкова много време. Но шансът е за Левски все още. Трябва спъване. Какво се случва с Левски? Марко Пача получи жълт картон. Какво се случва с Левски, верно? Нема шега. Дали няма да се стигне до продължение? Много е рано, но може и да се стигне до продължение. Аз хора, ако мислите, че не играя, жестоко се лъжете. Шанс за Левски! Какъв пропуск на Мейсон Маунт! Хора, много е важно тук Левски да победят, ако искат да се класират на 8 на финалите. Това са двата ни най-важни матча. Топката е за Левски. Шанс за Левски. Корнер. Хора, какво се случва? Значи заглавието ще бъде важен матч с Тотнъм и... Какво се случва? Защо тия не играят? Хора, нашите верно се суркат като някакви круши, хора. Това е най-важният ни матч. Хора, ние не можем да правим като хората атака накрая, тия ще ни направят за срам. Ще загубим от някакви селяни хора. Не. Хора, просто този матч е за... Защо го подцених? Мислех, че тия са по-лесен отбор. Какво се случва с Левски? Играем сериозно срещу някакъв силен отбор. Не. Добре, окей. Не. Добре, шанс за Левски да обърнат матча. Не, че има много за обръщане, ама както и да е. 1-1 все пак. Първото полувреме приключи пократително за Левски първото полувреме. Това е наистина един от най-слабите ни матчове. Дали пък няма верно да се стигне до продължение и да се играят дуспи и дай си Боже да загубим от дуспите. Шанс! Какво се случва? Хора, what the fuck? Това е определено един от най-интересните ни матчове, защото ние първо допуснахме първият си гол в кариерата на Левски, второ, подявалите какво се случва с отборът. Не се възикам какво се случва с отборът, с силният Левски, с сините лъвове. Трябва да стискат, хора, абонирайте се за канала с камбанката и шибаната батерия сега намери да ми падне. Сериозно ли? Да ти ба майката. Както и да е. Добре, окей, поне е тъч за нас, което е предимство, защото иначе хора наистина не е добре положението. Стискайте палци, абонирайте се мощно за канала с камбанката, защото разбира се, че искаме Левски да успее да победи, но не е добре положението, хора. Наистина не е добре положението, не мога повярвам какво се случва. Джейсъс е сам срещу вратаря, трябва да вкара тук, трябва. Какво се случва? What the fuck? Джейсъс не вкарва, хора. Този матч, след като силната двойка Рият Марес и Джейсъс ги няма, става. Ето това е резултатът. Хора, и това е резултатът, когато силната двойка я няма.
Не. Тук хора се случват някакви неща, дето наистина не трябва да се случват. И как е възможно, по дяволите хора, ние нищо да не можем да направим. Пяча, ре, пяча! Да, хора, ние не можем да направим 2 на 1 пък. Варан! Аут!